година не да властваш всеки Божи ден. Ще ме спре, полудявам ли от спомени треперя, полудявам и богувам се без
Косите си ще нося както искам. Излопите ще степам без да мисля. Часовника си найде ще оставя. За времето за малко да забравя. Косите си ще нося както искам. Излопите ще степам без да мисля. Часовника си найде ще оставя. За времето за малко да забравя. Не съм дете, така не ме поглеждай. Живота ми под лупа не подреждай. Когато съм свободна, съм щастлива. И весела, и млада, и красива. Не съм дете, така не ме поглеждай. Живота ми под лупа не подреждай. Когато съм свободна, съм щастлива. И весела, и млада, и красива. За живота до полуда. Ще любя, щом сърцето бие лудо. Такава съм до болка, не отричам. Такава позволи да те обичам. Ще пея за живота до полуда. Ще любя, щом сърцето бие лудо. Такава съм до болка, не отричам. Такава позволи да те обичам. Не съм дете, така не ме поглеждай. Живота ми под лупа не подреждай. Когато съм свободна, съм щастлива. И весела, и млада.
знаеш, аз съм изключение от едно погрешно мъжко мнение. Боже, колко силно искаш да ме притежаваш, няма да ме купиш, ти да никак... Искам да ви пожелая на всички много здраве, щастие, да бъдете наистина щастливи в живота. Вие сега поемате пътя и нека да го посрещнете с отворени обятия. Бъдете щастливи, преди всичко. Аз като класен ръководител наистина мога да кажа, че съм щастлив класен ръководител, защото класа мина 100%. А истинският успех за един класен ръководител е когато няма правителен изпит. Така иначе, че въпреки за краткото време, може би от една година съм бил класен ръководител, аз на всичките отново пожелавам много здраве, щастие и любов. Бъдете здрави. Това е което искам. Thank you.
Едно и... Ай, шека ви. Адилеха ли? Фатиме Лотина. Хариша Кундина. Мустафа, Мустафа. Тя Байрян, всички вие ученици успешно приключвате 8 клас, успешно завършвате основното си образование. Горда съм да кажа, че в нашия клас имаме двама пълни отличника, общо 6 ученика с успех над 5,50. Хайде, сега ще излезем навънка. Пожелавам ви приятно изкарване. Господин директор, учениците от основно училище Иван Вазов, село Пашово, състроени и готови за закриване на учебната 2003-2004 година. Уважаеми гости, колеги, родители и ученици, добре дошли на днешния празник по случай закриването на учебната 2003-2004 година. Учениците от 5, 6 и 7 клас са подготвили кратка програма по случай завършването на осмокласниците. Гости на тържеството са кмета на село Пашово господин Крантев, директора на СОУ Христо Смирненски село Света Петка господин Мазълов и госпожа Котева. Годината изтече, слънце весело пече, ето за раздяла вече, звънка бялото звънче. С Богом класна стая, с Богом те беше речин, вече ни очакват зная, стран жарил е пирин. С теб моливче с вас тетрадки, няма да се разделим, пак в белите палатки, цяло лято ще дружим. А на есен, ах на есен, ще се върнем дружно в клас, ще започнем пак с песен, първият учебен час. Хей, дойде на срока края, хей, другари, да вървим. Ти прощавай, класна стая, с Богом, че не спим. Ако някой те пита, какъв си, покажи му две бели ръце и не искай от него да търси пред инфарктно човешко сърце. А му дайте бешир в ръка, нека той да излая за час в ясен образ и във формула, дата най-човешкото открито сърце. Нека с мократа гъба изтрие своя труд ежечасен без глас. Може би той ще открие колко струва учителят в нас. Колко прах, колко нерви и грижи да изваеш човешкото аз. Тебеширени пръсти да движиш на България бъдния час. На добър час, учителко любима, ти бе за нас и майка и сестра. И ако днес сълзи в очите има, най-скъп букет и тя ще набера. На добър час, поляните ни викат, прости на всеки паднал в них сега.
Виж колко тези чувства ни пликат, каквото е било, било е на шега. На добър час, полека ще притихне, след стъпките училищния двор. Под книгите година мъдро спихме, сега ни чака морския простор. На добър час, ти знаеш всяка есен, завръщаме се по-добри в клас. За теб ще бъде първата ни песен, вземи я ти като букет от нас. Ще дойде пак учебната година, но този път не ще ви свари в клас. Защо ли времето отмина, какво остави и какво отне от вас? Не, детството ви не ще се върне, приключенията с делата ви добри, но остави във вас мечти и върху раменете ви криле. Приятели, другари, мои братя, разделяме се, тръгваме на път. По пътя често има бури, но бурите не ще ни разделят. След време ще се срещнем, ще стиснем длани, ще постоим до късен нощен час. Ще бъдат всички, само младостта ни, единствена ще липсва между нас. Останали са думите човешки, като жара в моето сърце, усмивката ти топла и сърдечна на твоето учителско лице. И от шумелите неповторими минути, преживени дружно в клас, остават светли и незабравими, единствени, най-хубави за нас. Ти ни отвори за света очите, научи ни да пишем и четем. И като втори наш добър родител, помагаше ни мъдри да растем. Създавахме ти грижи и тревоги, но ти отвръщаше с доброта. Дали с тия думи аз ще мога, поне с малко да ти се отплатя. Благодаря от името на всички, ще пиша върху черната дъска. И сам пристъпям с думите еднички, учителю, целувам ти ръка. Ти ни отвори очите, ти ни отвори сърцата, ти ни научи да бъдем верни другари и братя. Даде ни ти обичта си, радостна, светла, честита. Ние ще я вземем и ще я сложим вътре в сърцата ни скрита. Като останем без тебе в пътя, без твоята закрила, тя ще ни бъде водача, твоята обич най-мила. Бога, учителю скъпи, и родините, прости ни. Твоите думи, съвети, ние ще помним с години. Учителко, ти мачите добра, защо преливат сълзите в очите? Ти нашите тревоги в тях събра и никога за отдих не попита. Учителко, последен звън звъни, раздялата по чиновете сяда, за сетен път ни в купон погледни, вземи букет от обив за награда. А лятото кога се наиграе, из гроздове посрещне есента, при теб ще се завърнем да узнаем най-верните пътеки на света. Прощавай, училище мое, до днеска другарче ти бях, но лятото вече дошло е, полята ме викат при тях. И канят ме с руси главички, ни вята безброй класове, зовът ме и горските птички, зелената шир ме зове. Затуй ни прощавайте вие, другари, училищен двор, довиждане лято налие, отиваме от днес на простор. Давам думата на господин директора на основно училище Иван Вазов, село Пашово. Уважаеми гости, колеги, скъпи ученици, завършва още една учебна година, която беше много трудна за нас. Но най-трудна беше за тези, които за последен ден прекрачват прага на нашето училище. Но техните трудности бяха възнаградени. Затова пожелавам им много здраве и по-малко препятствия в пътя, който ще поемат от сега нататък. И никога да не забравят откъде за първи път са хванали химикала. Пожелавам ни никога да не забравят училището и да го представят навсякъде, където отидат да учат. Минаваме към съществената част, раздаването на дипломите на осмокласниците. Личен успех завършва Али Абдулах Али.
Ръководството на основно училище Иван Вазов, село Пашово, община Велинград, поздравява Али Абдулах Али за отличен успех. Фатиме Ибрахим Али също с отличен успех. За нея има също грамота, върни се, върни се. За отличен успех се вели Али, Али също. Тя също получава грамота. Рукие Муса Мърцева, също с отличен успех. Тя получава също грамота. Мустафа Ибрахим Планков, отличен успех. Айше Салих Сунай, отличен успех също. Също получава грамота. Авише Крантева, също отличен успех. Али Готин, отличен успех също. Али Салих Болот, също отличен успех. Отличен успех Салих Али Булут. Фатиме Мустафа Салях, също отличен успех. На нея също даваме грамота. За отличен успех също Фатиме Муса Стрелчова. Кавиша Ахмет Кундина. Юсин Мехмет Мехмет. Gracias.
Фатиме Мустафа Льотина. Много добър успех, Салихе Али Али. С много добър успех, Рукия Ахмед Байрян. Мустафа Ибрахим Мустафа. Мехмет Халил Булут. Айше Муса Кади. Адиле Сабри Халил. Хава Сабри Исмаил. За много добър. Фатиме Мехмет Казина. Сайфе Мехмет Салих. Емине Мехмет Казина. Емине Ахмет Марьок. Атиджа Мехмет Кандила. Айше Мустафа Ходжова. Айше Мехмет Планкова.
Исмаил Али Ходжа. Али Алиш Кундуш. Много добър. Анифе Ахмед Кундуш. Босове, за сваляне на знамето и закриване на учебната година. Равни! Веро! За сваляне на знамето. Адо! Марш! Обявявам учебната 2003-2004 година за закрита. От тук под строй класните ръководители в стаите раздавате бележниците на децата и започваме да се веселим. Ай, елате да бъдем, елате да ни фане камера.